Добър ден! Аз съм Марина Лобич, научен ръководител на проекта Магус. Днес правим преглед за професионалисти, които не си представят как да работят с микроскоп без келер. Микроскопите в университетите и медицинските лаборатории се използват изключително интензивно, така че към тяхната надежност се поставят високи изисквания. Човекът също е подложен на сериозни натоварвания. Ежедневните 8-часови изследвания с микроскоп предизвикват умора и дискомфорт. Вратът се схваща, гърбът боли, ръцете се уморяват. Производствената гимнастика и масажът решават проблема, но след 5 години умората ще се натрупа и ще се прояви с херния в гръбначния стълб или нарушение на кръвообращението в съдовете на шийната област. Професионалните заболявания са станали обичайни. Хирургическата медицинска сестра се оплаква от тежест в краката и суха кожа на ръцете, фризьорът от болки в ставите, графичният дизайнер от влошаване на зрението. Човек работи много, затова ергономиката на работното място е целесъобразност, а не каприз. Магус Био 260 затваря и двата въпроса. Надежността на уреда и комфорта на потребителя. Надежността на микроскопа се потвърждава с 5-годишна гаранция, така че няма да се спираме на този въпрос, но нека разгледаме по-подробно ергономиката на модела. С въртенето на тубуса на визуалната приставка можете да изберете удобна височина на окулярите, за да не се налага да се прегърбвате или, обратно, да се протягате прекалено. Правилната стойка е много важна. Дръжките на механизма за фокусиране и управление на предметната масичка са разположени ниско, така че китката не се напряга. Вдлъбнатините за пръстите на дръжката за фина фокусировка отдясно подчертават, че уредът е обмислен до най-малките детайли. Дръжките за управление на светлината са разположени в една работна зона, регулиране на яркостта, полева диафрагма и кондензатор на АБ. Слотът в кондензатора на АБ предвижда инсталиране на слайдер за тъмно поле или слайдер за фазов контраст. Инсталирането на слайдера спестява време при превключване на методите на изследване. Моделът се доставя в клинично-диагностични лаборатории и медицински университети. Затова конструкцията на статива предвижда дръжка за пренасяне на микроскопа и устройство за навиване на кабела. Всеки, който поне веднъж е пренасял микроскоп от кабинет в кабинет, ще оцени това удобство. Кодираният револвер създава комфорт, към който бързо се привиква. Опитните потребители предварително намаляват яркостта при превключване от обектив 100 пъти на обектив 4 пъти. Сега тези движения не са необходими. Микроскопът сам ще промени яркостта на светлината при завъртане на револвера. Био 260 изглежда като надежден немски кросовър. Такъв автомобил отстъпва по скорост на Bugatti, по проходимост на всъдеход, а по елегантност на кабриолет. Но е еднакво добър както в градските задръствания, така и на скоростната магистрала и на планинския серпантин с сложни участъци на пътя. Салонът на този кросовър ще предостави комфорт на водача и пътниците, а багажникът ще зарадва с вместимостта си. Този автомобил е подходящ за представители на средната класа, които ценят универсалността и надежността. Такава е и серията Magos Bio 260. Микроскопът е създаден за човека с грижа за комфорта на човека и същевременно запазва необходимите функции за визуализация на обекта на изследване на границата на разрешението на обектива. Планахроматичните обективи, широкополевите окуляри и настройката на осветлението по келер отговарят за качеството на изображението. Конструкцията на микроскопа предвижда инсталиране на допълнителни аксесуари, които освен светлото поле реализират още 4 метода на изследване: тъмно поле, фазов контраст, поляризация и луминесценция. Интелигентното управление на осветлението на микроскопа повишава комфорта и скоростта на рутинната работа на изследователя, а за студентите умната функция ще помогне по-лесно да навлязат в професията и да придобият необходимия опит. Сега нека разгледаме подробно нюансите на модела Bio 260. Единственият, който взаимодейства с обекта на изследване, е обективът. Обективът формира увеличено изображение на детайлите от структурата на обекта. Затова именно ХАК. Той определя разделителната способност на микроскопа. Микроскопите от серията Magos Bio 260 са оборудвани с планахроматични обективи, проектирани за безкрайност. Профокалната височина е 60 мм. Обективите коригират хроматичната аберация по две дължини на вълните. Контурите на обекта се очертават ясно, цветопредаването не се нарушава, а плановата корекция поправя изкривяването на изображението по полето на зрение. Такива обективи
със стандарт за клинико-диагностичната лаборатория. Комплектът на микроскопа включва обективи с увеличение 4, 10, 410 и 100 пъти. Цветовото кодиране съответства на увеличението съгласно международния стандарт. Червена 4, жълта 10, синя 410, бяла 100. Други обективи се доставят по допълнителна поръчка. Обектив с двекратно увеличение и поле на зрение 11 мм за сканиране на обекта и търсене на участък за изследване. Обектив с 20-кратно увеличение, междинно между 10 и 40 крат, подходящ за анализ на урина. Обектив с 60-кратно увеличение планахромат сух е подходящ за вътреклетъчни изследвания. Имерсионният план апохромат с 60-кратно увеличение гарантира предел на разрешение от 200 нанометра. Затова този обектив се препоръчва за научни изследвания. Обектив с 100-кратно увеличение с водна имерсия е подходящ за задачи, където е достатъчен предел на разрешение от 260 нанометра, при увеличение от 1000 крат. В комплекта на микроскопа са включени окуляри с 10-кратно увеличение и зрително поле от 22 мм. Положението на изходната зеница от 20 мм позволява работа както с очила, така и без тях. Плоските гумени наочници на окулярите предпазват оптиката на очилата от надраскване при контакт с металния корпус на окулярите. Монтажният диаметър е 30 мм. Конструкцията на двата окуляра предвижда диоптрична настройка за компенсиране на аметропията на очите на наблюдателя. Други окуляри не са включени в комплекта и се закупуват допълнително. Нека видим какви предимства дава зрителното поле на окуляра от 22 мм в сравнение с обичайното поле от 18 мм. 22 и 18. Това е диаметърът на кръга. От курса по училищна математика знаем, че площта на кръга е равна на π r на квадрат. Това означава, че зрителното поле на окуляра с диаметър 22 мм се е увеличило 1,5 пъти, в сравнение с зрителното поле на окуляра с диаметър 18 мм. Планът за корекция на обективите коригира изкривяването на изображението по зрителното поле. Лаборантът работи с пълното зрително поле от 22 мм, без допълнителна подфокусировка. Следователно, за анализ на целия препарат се преглежда по-малко количество полета. Качеството на изображението на светлинния оптичен микроскоп се определя в еднаква степен от оптиката и осветителната система на уреда. Осветлението също влияе на комфорта на работа на изследователя и качеството на снимките при използване на цифрови камери. Настройката по Келер ще позволи на всеки обектив да работи на границата на разрешението. Ще премахне от блясъците изображенията на прах върху осветителя или препарата. Ще премахне затъмненията по краищата и ще гарантира еднородност на осветлението. Сега ще разгледаме конструкцията на микроскопите от серията Bio 260. Не искам да пропусна нищо, затова ще вървим поред. Отгоре, надолу. Визуална приставка. Серията предлага два модела – тринокулярен и бинокулярен с вградена камера. Тринокулярната визуална приставка предвижда инсталиране на камера в вертикалния канал за извеждане на изображението на екрана на цифрово устройство. В вертикалния изход на визуалната приставка има преходник с маунт за фиксиране на камерата. Разделянето на светлинния поток е фиксирано. 5-10% от светлината отива към окулярите и 5-10% към канала за визуализация. Изображението постъпва едновременно и в окулярите, и на камерата. Бинокулярната приставка с вградена камера повишава удобството при работа с цифрови устройства. Този модел е подходящ за учебни класове. Студентите се свързват по Wi-Fi с микроскопа на преподавателя за изучаване на материала, а преподавателят се свързва с микроскопите на студентите, за да провери резултатите от лабораторната работа. С въртене на тубусите на визуалната приставка, потребителят избира височината на изнасяне на зеницата в съответствие с собствения си ръст. Оптиката на безкрайност предвижда инсталиране на допълнителни блокове между статива и визуалната приставка. За серията Bio 260 се доставя луминесцентна приставка,
Нека разгледаме револвера. Револверът Магус Bio 260 предвижда инсталиране на 5 обектива. В стандартната комплектация са включени популярни обективи с увеличение 4, 10, 40 и 100 пъти. Допълнителният обектив се инсталира в свободния слот, като останалите обективи остават в револвера. Револверът е насочен към статива. По този начин потребителят вижда обектива, който е въведен в лъчите, а пространството над масичката остава свободно. Както споменах в началото, револверът е кодиран. Какво означава това? И какви са предимствата на кодирания револвер? Обективите с различно увеличение пропускат светлина в различна степен, така че когато работите с микроскоп, е необходимо да регулирате яркостта при смяна на обектива. Освен това, яркостта на изображението в окулярите рязко се увеличава при превключване от обектив с по-голямо увеличение към обектив с по-малко увеличение. Превключването от обектив 100 крат към обектив 4 крат предизвиква ярка светкавица, която заслепява. Затова потребителят помни за необходимостта да намали интензивността на източника на светлина преди смяната на обектива. Интелигентното управление на яркостта решава този проблем. Микроскопът запомня яркостта за всеки обектив, който потребителят е избрал, и автоматично настройва тази яркост при завъртане на револвера. При необходимост, потребителят променя интензивността на източника на светлина. Микроскопът ще запомни новата стойност и следващия път ще настрои тази яркост. Интелигентното управление повишава комфорта и спестява време. Прахозащитната капачка над револвера. Затваря слота за инсталиране на анализатора. Поляризаторът се монтира на колектора. Изследователите, които изучават обекти в поляризирана светлина, ще оценят удобството на такъв монтаж на поляризационното устройство. За инсталиране на анализатора в оптичния път няма да е необходимо да се сваля визуалната приставка. Обективите вече бяха разгледани. Още веднъж. Ще обърна внимание на парфокалната височина, която е 60 мм. Тази характеристика ще е необходима в случай, че ще закупувате допълнителен обектив. Тук няма да паснат обективи с парфокална височина 33 или 45 мм. Револверът има 60 мм лещи. Следователно допълнителният обектив също трябва да бъде 60 мм. Предметна масичка. На масичката липсва изтегляща зъбчата рейка по оста Хикс. Ремъчната предавка отговаря за плъвността на движението и повишава удобството при работа. Потребителят няма случайно да си надраска ръката на рейката. Държачът за препарати може да закрепи 2 стъкла. Държачът за препарати се закрепва с 2 винта и при ръчно сканиране се сваля. Под масичката е кондензаторът. Имерсионният кондензатор на АБ за светло поле се фиксира в пружинния механизъм на скобата. 2 винта центрират пружинния държач заедно с кондензатора на АБ. Третият винт фиксира кондензатора на държача. Закрепването тип лястовича опашка позволява лесна смяна на кондензатора на АБ с тъмнополев или фазов кондензатор на Цернике. Тази конструкция гарантира поставянето на сменяеми кондензатори в оптичната уст, без допълнителна центровка. Кондензаторът на АБ предвижда лесно превключване към други методи на изследване без замяна на самия кондензатор. Слайдерът за тъмно поле или слайдерът за фазов контраст се поставят в слота на кондензатора. Настройката на осветлението по метода на Келер поставя кондензатора на АБ в оптичната ос и на точното място по височина спрямо обекта на изследване. Манипулациите се извършват на обектив с 10-кратно увеличение. След това при смяна на обектива е необходимо само да се променя отварянето на апертурната и полевата диафрагма. Няма да се спирам подробно на този въпрос. Ще предложим отделно видео с последователност от стъпки как да настроите осветлението по метода на Келер. Източник на светлина. Лампата съдържа 3-ватов светодиод. Животът на светодиода е 50 000 часа. Светодиодът не променя цветната температура при промяна на яркостта. Този показател е важен при работа с камера.
Обективите с различно увеличение пропускат светлина в различна степен, затова при смяна на обектива е необходимо да се регулира яркостта. Цветната температура на светодиода не се променя. Следователно камерата няма да изисква настройка на баланса на бялото при всяка смяна на обектива. След това ще разгледаме течнокристалния екран. Екранът показва увеличението на работния обектив, яркостта на източника на светлина, режим на работа, сън, екорежим. С помощта на екрана потребителят кодира револвера, блокира регулирането на яркостта, задава режим на сън и таймер за автоматично изключване. Ръкохватките за грубо и фино фокусиране са коаксиални, разположени от двете страни на статива. На дясната ръкохватка за фино фокусиране има специални вдлъбнатини за управление с пръст. Финото фокусиране е необходимо за точно фокусиране върху обекта и за дофокусиране на микроскопа при смяна на обектива или препарата. Пръстенът от лявата страна регулира твърдостта на движението на грубото фокусиране. Потребителят настройва комфортната твърдост за работа. Ходът на грубото фокусиране е 30 мм. Това разстояние между масата и лещата осигурява комфорт при смяна на препарата. Още един параметър на фокусиращия механизъм е цената на делението на финото фокусиране. На нашия микроскоп цената на делението е 2 микрона. За студентски и рутинен микроскоп такъв стъпка е оптимален, тъй като гарантира и скорост, и точност на фокусиране. Отзад на статива има микроскоп и специална дръжка за пренасяне. Устройството за скрито разполагане на мрежовия кабел повишава естетиката на работното място и безопасността при пренасяне на микроскопа, улеснява съхранението на уреда. И така, нека обобщим. Планахроматичните обективи и окуляри с зрително поле от 22 мм ще осигурят изображение без сферично изкривяване по краищата. Осветлението по кьолер ще позволи на всеки обектив да работи на границата на разрешението, премахвайки изображението на артефакти. Револверът запомня яркостта за всеки обектив, който потребителят е избрал, и автоматично я настройва при завъртане. Икономичният тривът светодиод ще издържи 50 000 часа. Серията Magos Bio 260 предлага избор от два модела, които се различават по визуалната приставка. Тринокулярна и бинокулярна с вградена камера. С въртене на тубусите потребителят избира височината на окуляра в съответствие с собствения си ръст. Механизмът за регулиране на твърдостта на движението на грубото фокусиране позволява на потребителя да избере удобна твърдост за настройка, предметната масичка без изтегляща се релса и дългата ръкохватка за управление повишават комфорта при работа. Ръкохватката в статива и скритото разположение на мрежовия кабел осигуряват удобство при пренасяне и съхранение. Ергономичните характеристики на Magos Bio 260 правят тази серия привлекателна за работа в клинични диагностични лаборатории. За микроскопа е разработена линия аксесуари. Допълнителните обективи и окуляри разширяват диапазона на увеличение на микроскопа. Фазово-контрастното устройство, слайдерът за тъмно поле, поляризационното устройство и флуоресцентната приставка разширяват методите за контрастиране за изследване на обекти, невидими в светло поле. Цифровите камери извеждат изображението от микроскопа на монитор и го съхраняват като файлове. Софтуерът измерва обектите. Калибрационният слайд за измерване на обекти работи в съчетание с окуляр с мащаб и с софтуера на камерата. Убедена съм, че ще оцените микроскопа от серията Bio 260, както бихте оценили надежден немски кросовър. Посетете нашите демозали Magos, за да се убедите лично в неговото удобство и надежност. Донесете вашите образци за изследване и заедно ще изберем модел и аксесуари за решаване на вашите задачи. Ще се видим!